Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в петък, 19 февруари. Ето какво ще видите в предаването днес. България отбелязва 148-та годишнина от гибелта на Васил Левски с тържествени чествания в цялата страна. Укрепват подпорната стена в морската градина в Бургас. За хората в неравностойно положение у нас. Къде сме ние и какво трябва да променим? Къде отиваме днес? Да видим на картата на България. Отново сме в Карлово, родното място на Левски. Също и в Варна, Русе, Банско. И още Търговище, Бургас, село Златовръх, село Бабово, село Кабиле, в София. Станислава Христозова предава на живо от Карлово днес. Нивелина Нягулова се включва от Варна, Калчо Петков от Русе, Слави Илиев от Банско. Колеги, здравейте! Точно две думи за това, за което ще предавате. Първо, здравей, Мариана. Здравей, Мариана. Станислава. Здравей, Мариана. Здравей, Мариана. Радвам се, че отново от Национален музей Васил Левски ще може да продължим разговора и мислите за Апостола на свободата. Нивелина. Здравей, Мариана. Ние тук ще ви разкажем как трябва да се променят законите, за да стане нашата социална система конкурентоспособна на европейските практики. Калчо. На здраве, Мариана. Ще се включим от село Бабово, за да видите празника на грената ракия. На здраве и Слави! Здравей, Мариана. В Банско за какво може да говорим, освен за ски? Грандиозен успех на два момчета, скиори и сноубордист, но за това, което постигнаха след малко. Да, добре. Чакам с интерес. Започваме. Родният град на Апостола Карлово днес е център на проявите, посветени на 148 години от гибелта му. Въпреки епидемичната обстановка, родната къща на Левски остана отворена през целия ден и много хора я посетиха, за да се докоснат до спомените, които се пазят там за живота и делото на Левски. Наскоро в Османския архив отново бяха открити любопитни факти за един от най-верните сподвижници на Левски – Ангел Кънчев. С повече подробности сега включваме Станислава Христозова. Стаси. Здравей отново, Мариана. Преди обаче да говорим за Ангел Кънчев, искам да кажа на зрителите на Българската национална телевизия, че въпреки епидемичната обстановка, видяхме много хора на различна възраст от цялата страна в родния град на Апостола днес. Те сведаха глава пред паметника му и посетиха родната му къща, която най-добре пази спомените и се усеща духа за Апостола. Както и за това, сега сме тук, ще разберем повече подробности, но преди това да кажа, че проявите за Апостола продължиха през целия ден. Започнаха с ослужване на панихида и света литургия в църквата Света Богородица. По време на възпоменателния митинг прозвуча едно от най-добрите есета в памет на Апостола на 12-класничката Ева Караиванова, след което беше поднесен гирлянд на славата, много венци и цветя. Имаше и шествие тук до родната къща на Апостола. Как обаче през годините и то последните няколко Национален музей Васил Левски популяризира делото на Апостола, ще ни каже директора Дора Чулшева. Работата в един музей е изключително интересна, разнообразна. Популяризаторската работа, естествено, една голяма част от нея. А за музея Васил Левски тя е ежедневна, понякога ежечасна. Последната година ни научи, че трябва да бъдем креативни, иновативни и голяма част от нашата дейност премина и в онлайн пространството с множество уроци, видеотурове с деца, както от карловските училища, от страната през месец февруари и от чужбина. Това нас ни удовлетворява изключително много, защото много българчета успяха да прекрачат символично прага на родния дом на Апостола по този начин.
Изследователската работа, събирателската е тази, която предхожда популяризаторската. Затова много голяма част от нашата дейност е насочена и към това, към издирване на вещи, документи, всички материали, които са свързани с Васил Левски. Така в навечерието на годишнината от гибелта на Апостола получихме интересен графичен портрет от едно черпанско училище на техен автор, което е много интересно за нас. А в същото време пък продължаваме нашата работа в архивите, в издирването на нови материали, които ние представяме и в сборниците, които бяха излязли, а и на множество дискусии. Това е последният сборник с най-новите документи, които са включени в него. Османо-турски документи и други, свързани с последните месеци Добре. И мигове на Васил Левски. Благодаря. И тъй като сме и говорим за Османски архив и наистина за последните документи, които обаче уредника на Национален музей Васил Левски Виктор Комбов е открил. Те са любопитни, защото се свързват с един от най-доверените сподвижници на Левски, Ангел Кънчев, който всъщност е участвал и е бил съорганизатор в комитетската мрежа, създадена от Апостола. Кое е най-любопитното в тези документи? Разбрахме, че той се е самоубил в Русе. Кажете ни повече и разкажете за какво свидетелстват откритите документи. Здравейте! На 5 март през 1872 година при опит Ангел Кънчев тайно да напусне България и да отиде в Румъния е разкрит от Османската гранична полиция в Русе и за да не попадне в ръцете на османската власт, той решава сам да сложи край на живота си. Новооткритите документи така дават информация именно за тази случка, като сред тях има османо-турски документи от кореспонденцията на местните вилетски власти с правителството в Цариград, архивни материали на френски език и може би най-интересните сред документите са тескирето на Ангел Кънчев, т.е. неговия документ за пътуване и паспортът му, издаден в Сърбия през 1869 година. Всичките тези документи бяха неизвестни до сега на българската историческа наука, така че тепърва те ще бъдат публикувани и със сигурност читателите на българската история ще бъдат зарадвани с това да научат повече информация за Ангел Кънчев, за Васил Левски и изобщо за българското освободително движение. Благодаря за това включване. Както чухте, колеги, предизвикателствата около живота и делото на великия българин и наш апостол на българската свобода Васил Левски ще продължат и в бъдеще, а ние с удоволствие и чест ще ги следим. Към вас. Да, Стаси, така е. Благодаря ти. Наистина годишнината е повод да си припомним въпросите, които повече от век след смъртта на Левски стоят без отговор. Една писателка от Търговище е събрала и проучила известни и не до там известни факти за най-големия български национален герой. Да видим. Заглавието на романа «Първият след Бога» е взаимствано от инициатива на БНТ. Телевизията направи всенародно допитване за това, коя е най-великата личност в българската история. Българин, който е живел по тези земи и който е допринесъл най-много не за България само, а и за света. И тогава се оказа, че на върха на нашата почет, на уважение, национална гордост, памет, се намира Васил Левски. Освен с личностните си качества, Васил Левски блести с многостранни таланти. Той е можел да бъде всякакъв с всички. Или както той казва, че когато говориш с някой човек, първо го изслушай той да ти каже неговите дъртове, след това ти му казва и твоите, особено когато говориш с народа. Той е умел да изслушва народа, но първо е умел да го привлича. Той бил художествено надарен натура, пеел чудесно, рецитирал стихове, най-вече Ботеви. Играел много хубаво. Казват, когато той се хванеше на хорото в село Войнягово, където е бил учител, и заиграеше, като че ли през него протичаше самата музика. И заедно с това, този толкова художествено надарен човек, заедно с това е бил мислител, стратег, тактик на великото дело, на което всъщност е поставил залог самия си живот.
Неда Антонова е проучила задълбочено неизяснените страни от съдебният процес срещу Левски. Защо още в началото на процеса великият везир е поискал той непременно да бъде обесен? Защо граф Игнатиев, докладвайки на Петербург за присъдата, я нарича щастливият изход от Софийската афера? Защо в крайна сметка Левски е осъден на смърт по показанията само на един единствен свидетел? Един прост неграмотен човек от ловишкото село Видраре, който според неговите показания, заедно с Левски, отиват в Ловеч да искат пари там от един местен, не толкова богаташ, но все пак заможен човек, попадат на неговия чирак, там неговия слуга и в много особено състояние на нещата, момчето е убито. Този Вутю от Видраре разказва, че Левски го убил. Никой друг не може да потвърди това. Иван Чупенчович предлага в следствената комисия да отидат на Ловеч на място да разпитат хора, защото историята става известна. Обаче пратениците, двамата на великия визир, казват, нямаме време, на нас не е заповядано час по-скоро този човек да бъде осъден и съответно обесен. Левски води самотна борба с двете империи – Османската поробителка и бъдещата руска освободителка. Неда Антонова не подминава и любовната драма на апостола и саможертвата му, отдаден на Бог и на мечтата да види народа си свободен. По време на комитетите, на цялата му дейност по села и паланки, хората го питат, ще те заловят, и ще те заловят и ще те обесят. Той казва, аз предпочитам да ме обесят, защото ако ме изпратят в Диарбекир, там в мините или където да и другаде, ще ми изгният костите и никой няма да ме знае. Ако ме обесят тука, ще ме погребат някъде в България и, както казват, цитирам, гробът ми всякой ще го знае. За съжаление, днес няма нищо, което по някакъв начин да напомня в българската земя за гроба на Левски, както и на Ботев, и на Паиси, и на други. С моята кончина не свършва пътят, който трябва да извървите, казва Левски. Уви, не. Дълго след него ние още караме детските си болести като общество. И най-непораснали сме в отношението си към по-слабите, хората в неравностойно положение. Освен от подкрепата ни, те се нуждаят и от промени в законите, за да живеят нормално. Например, статута на хората под запрещение се определя от закон, приет през 1949 година. Няма как той да е адекватен в днешно време, не мислите ли? Затова майките на деца с увреждания и неправителствени организации упорито се опитват да привлекат вниманието на държавата и институциите към проблемите на хората под запрещение. Нивелина Няголова сега се включва на живо от Варна в навечерието на Световния ден на социалната справедливост, който се отбелязва утре. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. В Закона за лицата и семейството, прият преди 72 години, се казва, че хората с интелектуални затруднения се слагат под запрещение, когато навършат пълнолетие. Разбира се, имат право на настойник, който да ги представлява пред институциите. Най-често това са родителите. Понякога обаче това могат да бъдат роднини или други лица, които е възможно да злоупотребят с тяхното имущество, например. И най-страшното е, че никой не контролира тези настойници. Затова родителите на деца с интелектуални затруднения се борят да променят закона и по този начин да наложат в нашата социална система съвременните европейски практики. Една от най-активните майки във Варна, която от години се бори с този проблем, е Галя Койчева, с която ви срещаме с нея и с нейния син сега в репортажа. Ивайло е с детска церебрална парализа и умерена умствена изостаналост. Вече е на 26 години и по силата на действащия закон е поставен под запрещение. Това, през което минаваме заедно, е изключително унизително и болезнено за близките, защото се налага сами да осъдим собственото си дете в дело, по съдебен ред, със свидетели, да го лишим от граждански права. А лишаването от граждански права всъщност е гражданска смърт. Това, което обществото казва за хората с интелектуални затруднения, психична болест, деменция, е, че те всъщност са кръгли нули.
задраскани, зачеркнати хора. Запрещение значи забранявам. Забранявам те. Защото си с увреждания. Защото не можеш да взимаш решения за собствения си живот. Но дали всичко е така всъщност? Най-големият страх на родителите на младежи с интелектуални затруднения е кой ще се грижи за интересите на децата им след тяхната смърт. Той ще бъде поставен под запрещение, сложен в една институция и там някой друг ще решава, може би въобще без да се сети да го пита за неговите избори, за неговите приятели, за неговия начин на живот, за това какво въобще иска да му се случва за напред. Ивайло посещава дневен център за младежи с увреждания, където има приятели. И тези социални контакти са изключително важни за него. Как се забавлявате? Какво правите? Работим, какво направим? Забавно ли е? Приятно ли е? Да. Добре, а ти какво обичаш да правиш, когато си у дома с мама? Да правя упражнения. Чрез законодателните промени родителите искат да се премахне фигурата на настойника и да се въведе подкрепеща мрежа. Това ще са групи, в които ще има социален работник, психолог, роднина и адвокат. Така ще има и контрол при взимането на решения. Да подкрепят неговите избори във всички житейски ситуации, във всички юридически ситуации. Защото всеки един от нас нито е застрахован за това, което може да му се случва и в кой момент ще му се наложи да има нужда от такава подкрепаща мрежа. И ми се ще вече да не говорим дали сме готови, а да започнем, защото всеки път е с първата стъпка. В момента хората с интелектуални затруднения у нас, които са поставени под запрещение, са 7000. И никой не може да каже дали настойниците им взимат най-добрите решения за тях. Едно от събитията, с което родителите на такива младежи се опитват да привлекат вниманието на обществото, а и на институциите, са изложбите. И една такава изложба, сега ще ви заведем на тази изложба, ще започне всеки момент. Но това, което искам аз да кажа, най-важното, че тази изложба е разположена в нашата галерия, в галерията на телевизионния център във Варна. И ние изключително много се гордеем, че сме партньори в тази кауза и в борбата на родителите за законодателни промени. Здравейте! Събитието ще започне след малко, но ние няма да ви отнемаме много от времето. Да ви представя, това е Александра Чулакова, която е арт-терапевт. Здравейте, приятно ми е. Кажи ми, моля те, какво е важно в твоята работа и защо е важна тази борба? Да се хванем за едно изречение на Венци. Трудно е да ни обичаш, ако не ни познаваш. Или неговата фотография сме кръстили цената на свободата. Истината е, че чрез всички наши събития ние искаме да покажем нашите младежи с тяхните възможности, такива каквито те са. Хора, които могат да се справят и сами, и също така с малко подкрепа, обич и помощ. Арт-терапиите са много важни за тях, защото възпитават в тях фината моторика и те могат и да работят по този начин, нали така? Стига да не са под запрещение. Разбира се, нашата програма е малко по-различна и тя е с идея и визия в бъдещето за социално предприемачество. Тоест един ден продуктите, които ние произвеждаме, някои от нещата, които и Аня е показала тук, се надяваме да имат и своето място и да можем да ги... Има много силни доводи, че тези хора не могат да взимат решения, но все пак всеки ден работиш с тях. Какви личности са те? Изключително вдъхновяващи личности са те. И имат право на глас, имат право на мнение. Разбира се. Така, да. Разбира се. Добре, много благодаря. Така, изложбата ще бъде открита само след няколко минути. Тук има снимки на някои от младежите в дневния център. Има и картини на един от младежите в дневния център. Така че, който във Варна може да заповяда да разгледа тази изложба и по този начин да стане съпричастен и да подкрепи хората в борбата им за законодателни промени. Изключително важно е за нашето общество. Нивелина, благодаря ти. Аз също се гордея, че БНТ Варна е приютила тази изложба от снимки на уязвими хора, но хора с чувства, с сърце и с душа. И ако ви се струва някак прекалено познат този сюжет за правата на хората под запрещение, не е случайно. България в 60 минути проявява последователност и отразява различните инициативи в тяхна полза в цялата страна, а те не са малко. България в 60 минути продължава. Вижте какво още ще ви покажем до 6.
Калчо Петков ни води в едно русенско село заради обичаите, старите рецепти за греяна ракия и други такива. Кукерски обичай в село Кабиле. Среща с един майстор на маски. ...30 000 вертикални метри с ски и сноуборд за един ден. Възможно ли е? Два млади спортисти поставят екстремен рекорд в планината. Подпорната стена в морската градина на Бургас вече няколко години представлява опасност. Защо се е забавило толкова укрепването и какви опасности крие, ще разберем наживо от Давид Сокнаров. Здравей, Давид! Здравей, Мариана. Ето това е част от 180-метровият проблемен участък тук в морската градина на Бургас. Сами може да видите по какъв начин е компрометирана и тази подпорна стена. Но при евентуално свлачище, за да не се допусне инцидент, при който да пострадат хора, може да видите, че теренът е обезопасен със ето тези преградни съоръжения. Проблемът тук е, може би, от около 3 години. От тогава е затворена и част от алеята, която води от Приморският парк към плажната ивица. Дали наистина този участък е проблемен и дали създава трудности, че тази алея отчасти е затворена, допитахме се до бургазли и тяхното мнение е разнопосочно. Вижте го. То е много, много зле от 3-4 години. Аз много често се движа така. Ако наблюдавам, дай да се чудя, че вече не е около 45 градуса наклона. Просто е чудо, че не е паднало, особено в това време, когато валят дъждове непрекъснато. Все пак се е задържал. Знам обаче, че скоро ще се прави ремонт и е необходим ремонт, действително да стане. Ще всеки ден се разхождаме. Години се разхождаме. За години. Та пътека сигурно е затворена от години. Ама тук място е красиво, затова, че може да го изчакаме още и се подобрят нещата. С времето всичко се оправи. Като разходките в плена. Да, като разходките може в плена. Може опасно, но ти харесва. Тие стълби се стига тук до летния театър. А сега как се стига до летния театър? Ами може от другите стълби там оттатък. Това обикаляне затруднява ли хората? Ами аз съм маратонец, вървя, мене не, но има хора възрастни, затрудява ги. Няма значение, дали отгоре, дали отдолу, важното е да направим разходката. Че... Опасно ли е според вас за минаващите, ако при евентуално срутване? За сега още няма. Може и да стане. Пътят, който води догоре, важна артерия ли е в Приморският парк? Да, да, важна е, да. Но там следват за морето ми. А какви мерки трябва да бъдат предприети тук? Ще попитам сега заместник-кметът по строителство на община Бургас, инженер Чанка Коралска. Здравейте! Здравейте. Какво предвиждате да бъде направено? Това, което ще направим, за да бъде укрепена тази подпорна стена, която и вие споменахте, че е около 180 метра, е решение с набиване на микропилоти. Причината, за да бъде подпорната стена в това състояние, е свличането на земната маса, която е над стената и която е предизвикана от преовлажняване на тази земна маса. В момента това създава изключителни неудобства за гражданите, защото това е подстъпа към крайбрежната алея. Тя от няколко години е затворена, обезопасена, с цел безопасността на преминаващите. И използваме това, че в момента се извършва реконструкция на осветлението, ще се изгражда изцяло ново осветление и предложихме в проекто бюджета да бъдат отделени средства, именно за да се извърши тази реконструкция. Доколкото разбрах, още миналата година има идея да започне да се правят тези ремонтни дейности. Какво обаче забави този процес? Така е, още миналата година с докладна записка на кмета Димитър Николов поискахме Общинския съвет да гласува средства в бюджета и това беше направено, но COVID-кризата, за съжаление, причини неудобствата. Много голяма част от средствата от бюджета ни отидоха за преодоляване на последствията от тази пандемия и заради това не се случи миналата година, но тази година отново
сме оптимисти, че Общинския съвет предстои на 23-ти да гласува средствата и ние да обявим обществената поръчка. Дъждовете през последните седмици допринасят ли за отчупването на тази подпорна стена? Създават ли проблеми и дъждовете? Разбира се, при всеки дъжд съществува по-голям риск от цялостно срутване на стената. Именно заради това ние смятаме, че вече е изключително важно този проблем да бъде решен именно сега. По какъв начин ще стане укрепването? Ще се ремонтира тази стена? Тя ще бъде съборена или как точно ще се укрепи? Тази стена ще бъде частично съборена в участъка, в който тя е най-компрометирана. Там ще бъдат забити тези микропилоти и ще бъде излята нова подпорна стена, която да укрепи този насип, който е тази земна маса, която е нестабилна. Добре, благодаря ви. Чухте, очаква се до края на тази година да започнат ремонтните дейности тук. Отсечката е наистина значима за Бургазли, тъй като води именно към плажа. Към момента тук е обезопасено, за да не се допуснат инциденти. И дано да няма такива, наистина, докато започне това укрепване. Благодаря ти, Давид. Сега се отправяме към Араповския манастир, край Асеновградското село Златовръх. Манастирът е един от последните, които са основани малко преди освобождението на България. Църквата там пази фрески на Георги Данчов Зографина, който е бил близък съратник на Васил Левски. Преди месец обаче от манастира бяха откраднати над 100 кг медни улуци, подготвени за подмяна. За щастие, престъпниците са заловени и откраднатото е върнато. А Галена Паскова ни води сега там, в Араповския манастир. Здравейте от Араповския манастир, място, което продължава да привлича много посетители от цялата страна. Не само защото тук има свещен извор, върху който е построен манастира, не само заради това, че има и етнографски комплекс, свързан с един от дарителите, а разбира се вярата. Вярата и това да се види част от житието на светите братя Кирил и Методий, което е изографисано тук в самата църква. До мен е и изпълняващия длъжността игумен на манастира, отец Добромир Костов. Здравейте, благодаря ви за гостоприемството. Аз също ви благодаря за това, че днес посещавате нашата света обител, Араповския манастир, посветен на света Великомъченица Неделя. И приветствам, добре дошли. Много ви благодаря. При вас обаче не отвежда и нещо не до там приятно посегателство върху манастира. Разбирам, че след този акт вие тук ще изграждате видеонаблюдение. Да, за съжаление, в тези дни, които живеем, се случват и такива неща. И за да може да опазим, доколкото се може, разбира се, имуществото на манастира, свързано с нашата стопанска дейност, ще отпочнем изграждането на видеонаблюдение. Но Бог е този, който трябва да ни пази всички неща. Отец Добромир, нека да влезем в църквата. Да ви помоля да отидем към иконата, която най-вероятно тук събира много вярващи. Чудотворната икона на Света Богородица. Чудотворната икона на Света Богородица, която според споделеното, разбира се, от много поклонници, е свързана с различни чудеса. Според вярата на хората, които пристъпват към нея, има хора, които, заставяйки пред нея, отправяйки молитва към нея, тя чува молбите ми ги изпълнява. Така предполагаме с почти всеки един образ на Божията майка, която изпълнява нашите желания и молби. Другото, което е интересно и може би хората, които дойдат тук, трябва да знаят, е това, че всичко, което е изографисано, е от много известни имена, примерно Георги Данчов Зографина, и житието на братята Кирил и Методий, което не може да се види в всяка църква. Тъй като строителството на храма и на манастира, който започна от 1856 година, е свързано с една борба за църковна независимост. Именно Зографа е пожелал и много добре е отразил всъщност много от сцените от живота на светите братя Кирил и Методий, за да може православните християни българи, идвайки тук, да не забравят именно тези свети, които са ни дали читмо и писмо и са ни проповядвали православната вяра. След църквата няма как да пропуснем и този етнографски музей, който е свързан с един от дарителите за изграждането на самия комплекс. Това е така наречената кула на Ангел Войвода, която изцяло е изградена със средства дарени от него,
като съоръжение за отбрана при евентуално нападение на манастира, така че в него всички обитатели, монаси на манастира да може да се скрият. И затова на първия етаж на самата кула е направен не с прозорци, а с бойници, които евентуално да може обитателите да се защитават от нападения. В момента ние сме така обособили като един етнографски музей, в който посетителите на Раповския манастир може да погледнат и да видят какъв е бил бита и живота на българина по това време, преди около 150 години. Отче, вече сме на мястото, където е и благословения извор и посрения над него Параклис. Какво трябва да знаят вярващите, идвайки тук, да се помолят и да си налеят от тази вода? Първо да престъпат с искрена вяра и надежда в силата на Бога, почерпвайки от този благословен извор, от тази вода, че употребявайки е за това, за което са дошли, Бог наистина ще им помогне чрез този благословен извор. Ето, над 150 години пътеката до него останала отъпкана, защото хиляди поклонници идват тук с надеждата, че тази вода, употребявайки от нея, с вярата си в Бога, ще им от полза, ще им помогне по молитвеното застъпничество и на покровителката на храма Света Великомъченица Неделя. И си позволявам още един път да отправя покана към всички желаещи да дойдат тук и да бъдем заедно в молитвата си към благодетелката, към покровителката на нашия манастир, Света Великомъченица Неделя. Аз много ви благодаря за гостоприемството на екипа на България в 60 минути. Разбира се, поканата е към всички наши зрители, които ни гледат. А сега се насочваме към русенското село Бабово, където днес имаше единствен по рода си фолклорен празник. Какъв е той, ще ни каже Калчо Петков. Намираме се в красивото село Бабово, където за поредна година се провежда фестивала на ракията. И то не на коя да е ракия, а на граената ракия. Страхотно е, казват, тук се прави граена ракия. Но преди това сме с господин Ангел Ангелов, кулинарен историк. Господин Ангелов, защо кулинарен историк? Ами защото разказваме спомени. Всъщност връщаме хората в историята, която отминала или за която само са чували. За тази супа, която правим днес, или чорба, както я наричат в Бабово. Аз бях чувал, никога не бях ял, когато преди 4 години кмета ми се обади да правим, разбира се, в много по-малко количество. Бях много учуден и казах, кмета, ние ще сготвим машини бият. Какво е в тази чорба? Това е останалото сока от киселото зеле. По това време вече зелето е свършило, има само сок. Фиде, месо, жълтъци, чубрица, червен пипер и това е. Зелева чорба и ракия не е ли малко крайно като решение? Не, не е крайно. Изключително добре се допълват. Защото преди да хапнете чорба, ще пиете ракия. Като пиете ракия, ще хапнете чорба. Ако прекалите с ракията, ще закусите с чорба. Така че тя е винаги около нас. Така, сега, прочутата бабовска граена ракия. Господин Георгиев, каква е тайната на тази ракия и защо казвате, че тя е уникална за вас? Коя е уникалната? Уникална е, защото се прави по уникален начин. Характерно за нашето село, с карамелизирана захар. Задължително ракията е гроздова, отлежала бабовска ракия. Захар, само за да добие цвета, характерния. За подсладител слагаме мед от бабовски пчели. Колко чаша е допустимото количество, което човек може да употреби за настроение? Значи няма мярка, всеки според настроението и апетита. Няма граници. Както се казва, да пием за колектива. Да пием. За коя поредна година правите този фестивал? Този фестивал го правим за 6-та поредна година, като тази година, предвид условията в света, се наложи да го направим в по-тесен мащаб. Няма ги нашите гости, но пък те ще имат удоволствие да се насладят на репортажите и да разберат... Колко ракия се изпива? Ами, огромно количество. Достатъчно много. Така. И сега отиваме към прочутия кметски кебаб. Защо е кметски? Ще разберем, разбира се, от кмета на селото. Здравейте, кмете. Защо кметски кебаб? Здравейте. Първо да представя моя екип. Това е кмета на община Сливополе, господин Атанасов. Заместник кмета господин Чиликов. И председателя на секретарията на Българския червен кръст,
на град Русе, госпожа Ебанозова. Е, те пък какво правят доказана с чаша в ръка? Ами поливаме празника. Защото който не пробва от хубавата ракия, значи не е присъствал. Така че за да озаконим нашето присъствие, отпиваме първи от греената бабовска специална прословута ракия. Червения кръст да оказва съдействие ли е тук? Червения кръст сме много благодарен, че господин Атанасов, господин Пенков така предложиха тази година с така хубаво приготвената храна ние да нахраним нашите бездомни от кризисната трапезария, за което изключително много им благодаря. Защото тези хора ще опитат от днешния празник. Те няма как да бъдат днес тук, знаете условията, няма как да има много хора, които винаги се събират на този прекрасен фестивал, който вече е традиционен за шеста поредна година, нали така? Така че нашите бездомни също ще опитат от духа на празника. Господин заместник кмета, каква логистична помощ оказвате тук? Здравейте, тук сме още от 6:30 сутринта. Всички на кафе обсъдихме деня как ще протече и на всеки бяха поставени задачите. Всъщност от предния ден започна приготовлението и днеска сме на кулминацията. На кафе, мама, само чашата е за кафе, а кмета? Чашката е за кафе, но това е гореща греена ракия. Аз искам да добавя, че тая вкусна зелева чорба и той е прекрасен кебаб, днес ще бъде раздаден на определени групи от хора. Това са всички ползватели на домашен социален патронаж на територията на община Сливополе. Това са всички пенсионери, членуващи в пенсионерската организация на територията на община Сливополе. Всички жители на моето родно село, на което и аз съм кмет, село Бабово. И разбира се, за бездомните хора от град Русе. Гостоприемни хора ли са хората в Бабово? Ами... Прилича отстрани. Човек отстрани да каже, да, изключително гостоприемни. Не може да се представите какъв ентусиазъм, какво желание. Ентусиазъм, аз нямам чаша, разбирате ли? Чаша... И затова викам гостоприемни, за да не остане едно лошо чувство накрая. Това е защото вие, изпълняйки служебните си задължения, сигурно мислите, че не трябва да бъдете с чаша, но са изключително много гостоприемни, отговорни. Заредени са с енергия и желание днеска този празник да мине по най-добрия начин и всички наши съграждани на община Сливополе, които, за които използвам възможността да ги поздравя, да бъдат добре. Ами да си кажем на здраве накрая. Вече сте много гостоприемни. Да. Хайде на здраве. На здраве, да сме живи и здрави. Всички и честит празник. Ще ви увият за вкъщи. А, това е трогателно. Трогателно. Мариана, това е от нас. Калчо, Калчо, оставиха те жаден, оставиха те гладен и те поставиха и на място накрая. Шегувам се, разбира се, извън шегата, традициите, това е чудесен пример за това как традициите, освен радост, веселба и удоволствие, могат да бъдат насочени и към една благородна цел, идея на такъв местен празник, да бъдат зарадвани хората, които са в нерадостно иначе положение. И оставаме още на темата традиции, защото ще говорим и ще показваме кукери. Кукерските игри, знаете, са вековна традиция по българските земи. Езически обичай, един сред многото, които са живи и до днес. Заради епидемичната обстановка обаче отново, пишните маскарадни фестивали са отменени, а кукерите играят по родните си места. В село Кабиле обичаят за прогонване на злото ще бъде спазен в края на тази седмица. Припомням пак, знаете, облекото на кукерите е много цветно и впечатляващо. Един от най-важните му елементи е маската. Сега, точно тя ни е акцента. Как се изработва кукерската маска в Кабиле, ще ни разкажат Румяна Стефанова и Румен Колев. В ателието, където се изработват най-красивите кабиленски кукерски маски. Може би знаете, че Ямболския край е известен с кукерите си, които играят посирни заговезни. Днес сме на гости на една майсторка, която изработва, както вече ви казах, най-красивите кукерски маски.
Мария Косева от село Кабиле е майстор на кокерски маски повече от 30 години. Първата маска е изработила за баща си, който печели златен медал на Международния фестивал Сурва в Перник за най-красива маска. От въображението и ръцете на Мария са се родили десетки маски за малки и големи. И както самата тя казва, трябва да имаш търпение и много любов, за да изработиш една кокерска маска. Какви тайни крият маските и с какво трябва да се съобразява майсторката, разказва самата тя. Задължително в една кокерска маска трябва да съществуват цветовете. Това са зеления цвят, който символизира гората, белият цвят, който символизира водата, черният цвят, който символизира земята, червеният цвят, това е пламъка, който носят кукерите към запазването на българският фолклор. Това са неща, които задължително трябва да съществуват в кукерската маска и най-вече огледалото. Оглеждайки се злото или дявола, както казват в огледалото, да се върне назад, за да може да царува само доброто. Кукерската маска няма определена форма. За да стане красива обаче се използват най-различни материали, а изработването й може да отнеме и 3 месеца. Традиционната кабиленска маска е висока до 65 см и широка до 40. Основата е от вълнен плат, върху който се правят отвори за уста, очи и нос. Вземаме една паетка. Минава паетката през иглата. Вземаме синчето, което не винаги минава през иглата. Този път мина. Ако не мине през иглата, се налага само да се... Само с кордата. Да, налага се да се отдяне иглата, да мине през кордата, пак да се вдяне иглата и по този начин да влезе, нали, самото синче върху паетката. Ето, връщаме в обратна посока в дупчицата и едно до друго плътно издърпваме. И пак по същия начин. Вземаме паета. Има ли значение в каква посока трябва да бъде паетата? Да, има значение. Паетата има лице и опаци. Да. Ето това е лицето. Лицето. Така. И се шие от лицевата страна. А задължително ли е на всяка паета да се сложи синец или така става по-красиво? По-красиво става, иначе ако се зашива само, може да опитате паетата, просто ще се вижда по този начин кордата или конеца с каквото изработва. Важното да не се отказвате, да продължавате и няма нищо страшно, нищо сложно. Ето това е моето рече, изработено на кукърската маска, която ще бъде на нечия кукърска глава. Да. Съвсем скоро. Липсва носа, да, който казахме, но и той ще дойде и трябва да се запълни ето тази част. Мария е обучила много жени в Кабиле да изработват маски. Все по-често, пленени от красотата на обичая, освен мъже, с типичното кукерско облекло, звънци и маски, могат да бъдат видяни и жени. Ето така изглежда поставена кукерската маска върху човек. Нищо, че не съм мъж и аз съм готова да изиграя кукерските игри в Кабиле. Чудна красота, наистина. Скиор и сноубордист правят опит за рекорд. Преди минути Андрей Балевски и Денислав Бодичев приключиха с еднодневния ски маратон. Успяха ли да се спуснат 40 пъти по пистите за един ден? Слави Илиев е в Банско, за да отчете. Здравей, Слави! Здравей, Мариана! Не само, че успяха да се пуснат 40 пъти, но го направиха 58 пъти. Това е нещо уникално като постижение за скиори сноубордист. Любители скиори просто предизвикаха днес себе си. Сега ще научим директно в ефир пред нашите зрители на България 60 минути финишират тези момчета, които днес постигнаха нещо изключително. Може би има символика в техния успех днес, тъкмо на 19 февруари, в деня, в който почитаме паметта на Апостола. Тези момчета постигнах един героически успех. Нещо като рекорд. Виждате техните приятели как ги посрещате. Браво, момчета! Поздравления! Анди, предизвикахте себе си или просто за удоволствие? Еми, като цяло започна малко на шега, но сме впечатлени от резултата. Имахме страхотни условия. Просто преди 3 седмици с Дени си обсъждахме дали можем да направим нещо стойностно за един ден, колко може да издържим. И много хубаво се получи и наши приятели се включиха днеска. Младото поколение, което те първо ще избухва и ще е много добро.
и се получи страхотен, този експеримент се получи много добре. Идеята беше за 43 спускания, само че направихте 58, нещо уникално. Да уточним като височина в линейни метри, в дължина. Така, първоначалният план беше да направим 40 минимум спускания. Защото всичко това в рамките на един ден, от 7 до 16. За работното време на лифтовете. Имахме късмет, защото имаше чудесни условия. Пистата доста се съхрани целия ден и ние успяхме да издържим физически, защото това са множество фактори. Лифта работеше перфектно. Просто персонала там беше днеска... Тъй всички дни са перфектни, но днеска бяха изключително добри. Помагаха на хората и се движеше на максимална скорост, която е около 22 км в час. Това е много бързо нагоре. И ние успяхме да се съхраним. Имаше по едно време проблеми с трафика. Като параметри успяхме да постигнем над 42 000 метра за тези 58 спускания. Включително и това до Банско. Нашето очакване... Повече от 4 пъти височината на Еверест. Точно така. А ние очаквахме да направим 30-32-3, което... Означава, че добре сме се справили и като цяло имахме и късмет с времето, но това беше планирано все пак. Вчера се отказахме, защото имаше вятър, всички хора бяха на същата писта и не беше безопасно. А това е най-важното, да слезем живи и здрави и да не сме застрашили никой по пистите. Дени, не само каране и почивка, къде извършвахте тази почивка? Подкрепа, храна, вода? Почивката ни беше на лифта. Там се хранахме, там хидратирахме, там си говорехме, забавлявахме се. Основно на лифта. Никъде не сме спирали. При мен имаше една ситуация, в която се забавихме малко повече, защото за малко имахме леко сблъсък, но всичко наред. Скейтборд или ски, кое е по-лесно или и двете еднакво трудно? За тези, които карат и ски и сноуборд, е много трудно натоварване върху краката. Това е много, не знам, това е много относително и въпрос на гледна точка. Супер индивидуално е за всеки човек. Не бих казал, не мога да категоризирам кое е по-лесно или по-трудно. И двата спорта са чудесни. Нека хората да спортуват и да се забавляват. Добре, ще изчакаме малко, защото има само за миг ни прекъсват и отново ще се върнем при момчетата. Да, Слави, наистина прекъсването е основателно, защото започва ритуала на паметника Левски, емблематичното място, където почитаме нашия най-голям национален герой. 148 години отбелязваме днес от неговата гибел. Минути преди началото на церемонията включваме на живо колегата Николай Минков. Дали е започнала вече, ще ни каже той. Здравей, Ники. Всеки момент очакваме да започне официалният военен ритуал, с който България ще отбележи 148 години от гибелта на апостола на свободата Васил Левски. Днес България скърби, България си спомня за величавото дело на идеологът на национално-освободителните ни борби, за титанът на българската революция. Още от рано сутринта... Десетки бяха хората, които дойдоха тук на лобното му място, за да поставят светя и венци, да отдадат почета си към апостола на българската свобода. Деца, ученици, родители, дори и политиците забравиха противоречията си и също дойдоха тук, за да сведат глава. Но сега към най-малките, които от ранна детска възраст знаят кой е Левски. Добър ден, какво ще ни кажете? Стихче за Лео Левски. Слушаме ви. Бате, кой е този сериозен герой? Левски, мило братче, се нарича той. Пробство и неволя, беден се родил. Но сърца пораснал, малкият Васил. И имал глас на славе и урон замах. На селцата родни спускал себе страх. Чухте, драги зрители, най-малките българи отрано знаят кой е Левски. Надяваме се да израснат с неговите идеали. Само да кажа, че в късните следобедни часове беше услужена и панахида в памет на апостола в храма Света София. А в 17.30 завиха камбаните на Света София Александър Невски, за да почетеме гибелта на апостола. Само след минути тук започва да припомним военния ритуал в условията на коронавирусната епидемия. Тази година тържествата са силно редуцирани
поведение, за да могат да бъдат спазени противоепидемичните изисквания. Това е, колеги, за сега тук от паметника на Васил Левски в столицата. Благодаря ти, Ники. Редуцирани наистина са тържествата, но пък навсякъде, всяко населено място си отбелязва по свой скромен начин този юбилей. Наистина, още си спомням и винаги ще помня как като малка съм посещавала този паметник и съм оставала цветя. Велик е този герой, наистина не само защото е герой, но защото е и човек, защото е спортист бил и защото е визионер. След малко предаването продължава, така че ни изчакайте. И отново се връщаме към Слави, който е в Банско и разказва за един своеобразен рекорд на скиори любители. Цели 58 пъти за един ден са се качили и спуснали те по пистите. Точно така, Мариана, цели 58 пъти. Компания на тези две момчета, Анди и Денис, правиха още две момчета. Симеон и Никола, здравейте. За вас какво удоволствие бе това? Те ни дадоха идеята и ние, аз реално нямах много добра представа какво ще бъде и колко мога да издържа. Но моят най-добър приятел Симеон, който е един от най-добрите скиори тук, ми каза, че всъщност може да го направим. И мен на видео питаме и беше един много забавен ден, в който... Какво се занимаваш? С кайтсърф до колко? С кайтсърф, да. Да. Как се чувстваш? Чудесно това. Ами добре, да. Добра компания, добре. Ники ти? Симо, извини. Аз съм Симеон, да. Аз за днеска не бях особено подготвен за това, което постигнахме рано. Наистина съм много, много чуден. Чувстваш ли си изморен се? Ми в момента не, но може би като се прибера ще съм смачкан. Но да, наистина съм впечатлен от това, което постигнахме днеска. И вие сте част от този своеобразен рекорд? Да, да, наистина съм много щастлив и прекарахме един страхотен ден в планината, надпреварвайки се и най-вече постигнахме свои лични рекорди с всеки един от нас. Добре, Анди, да кажем някои думи за лавината, опасност, защото предстоящи уикенд предполагам, че много хора ще карат по пистите по Банско. Ти пак си, все пак си от тази асоциация. Не само уикенда, тази година има една тенденция на завръщане на повече хора, които не карат в чужбина, а там това е доста по-сериозна култура от тук. И в момента имаме около 4 пъти, аз съм всяка зима в този курорт, поне в нашата ски зона има 4 пъти повече хора, които практикуват извън пистово каране на ски и сноуборд. И тези наблюдения, които извършваме от Българската ловинна асоциация, целта е да има повече информираност. Нали? Те не могат да предотвратят инцидента, защото човек, ако реши да отиде някъде в неподходящия момент, никой не може да го спре. Но идеята е да има повече информация. И точно този момент, в който имаме повече ползватели на такъв тип каране, е много важно да се информират хората. Работим усилено. В момента има инициатива и с Община Банско, и с Планинска спасителна служба, съвместно с Национален парк Пирин, за по-добро обозначаване на краищата на ски зоната и буквално събирателни пътеки за прибиране на дори и случайно заблудени хора в планината, защото и те понякога попадат в лавина и това се получава обикновено в края на деня. И накрая една последна на здравица ще ви помоля, защото видях, че се с чаша вино и с момчетата. За да се поздравите за този наистина уникално, за това наистина уникално постижение. 58 пъти от платото на Тодорка до Шелингарника, тези 4 момчета. Желаем още такива постижения и все повече хора да карат по белите писти. Слави, благодаря ти, радито за окото беше тази среща с тези момчета, спортисти с толкова така ведър и силен дух. Хубаво ще бъде времето и за спорт, и за почивка в събота и неделя, не само на Банско, но и в Пампорово, в Боровец, в другите по-малки наши зимни курорти. Така че възползвайте се и бъдете на въздух. Желая ви приятна вечер, приятна събота и неделя и след малко гледайте на живо тържествената церемония от паметника Левски в посвета и у нас.